Забравили сме дори и защо Свети Георги и кога всъщност Свети Георги се превърнал в светец. За всички тези подробности около този голям християнски празник ще ни разкаже пък също един именик, Георг Краев. Подробностите вижте в следващия репортаж. Свети Георги бил малко овчарче, келаво, такова глупаво детенце и си пасявал в стадото на една ливада. Насред ливадата имало едно голямо дърво, а на дървото имало люк. В люкато имало детенце. По едно време детенцето започнало да плаче и понеже Гошко бил добро момче, отишъл и му покрил личицето с зелени листа, да не го прижуря слънцето. В това време обаче дошла майката на детето, която била самодива. А самодивите са огромни. Огромни, тя започнала да го пердаши. Келеш ти, защо ми закачаш детето? Ака, проплакало детето, казва, мамо, не губи, той е много добро момче, защото така и така направи. Казва майката, така ли? И му дава да суче силата. И казва, я дигни сега този камък, той не успял да го вдигне. Казва, втори път сукал, повдигнал леко камъка. Трети път дигнал го и го метнал през 9 планини в 10. Е, казвала самотивата, ти вече си юнак, няма какво да преш като овчар, трябва да ходиш, да вървиш, да търсиш други юнаци и да премерваш своята сила. Той ли казал Георги, ми хубаво, добре ще дигнеш, си меря силата. Вървял, стигнал до едно село, цялото в черно. На всяка врата е имало знак за смърт. И само една старица плетяла нещо. Добър ден, бабо. Добър ден, юначе. Бе, какво така вашето село? Какво му се е случило? О, ти да видиш как пострадахме. Имахме много хубави момички, обаче една ламя в езерото се завъди и всяка година ни взима по едно детенце, по едно момиченце. Ето сега остана ден за най-хубавата, за чорбаджийската дъщеря. Чака си тя там на езерото да я лапне ламята и чак тогава ще ни позволи да си налеем вода. Ууу, казал Георги, ето значи моя подвиг. Отишъл и гледа момичето нагиздено, като за Гергьовден, направено. И няма е ламята, той поседнал така, положил глава в скутите и заспал. В това време се чула една страхотна врява, чудеси, т.е. идвала ламята. И тогава момичето проплакало и една капка, една сълза капнала върху Георги. Георги скокнал, извадил меча си и с един замах отрязал и трите глави на ламята и от този ден българите празнуват деня на Георги, който и от този ден станал и светец. Честит имен ден преди всичко. Благодаря, живи и здрави. Как протича един ритуал на Коледа на Агне на Гергьовден? На източната страна на къщата, която е белосана вече за Великден, се носи агнето, което рано-рано сутринта е обкичано с звенец, с свещичка, на лявото рокче. Бащата на къщата, старейшината, най-възрастният човек, стопанина, чорбаджията, както се казва на къщата, той коли агнето. Кръвта трябва да удари струята на изток, за да ето тази кръв именно е в чест на Бога, е именно в чест на Слънцето, на онзи, който е нашият Спасител и който ни дарява за това, че ние сме вярващи и сме трудолюбиви, а не само вярващи. Преди всичко трудолюбиви. Тогава с тази кръв се, както на Великден с първото червено яйце, се кръстосва, се помирява детенцето, същото се прави с тази кръв на агнето, тя носи късмет, тя е за здраве, за живот. И обърнете внимание, този символ на бялата стена на къщата и на червената кръв, всъщност това е добрата стара мартеница. В крайна сметка излиза, че каквито и европейци да сме и да отговаряме на изискванията за хуманно отношение към животните, този ритуал е християнски, а не езически да колим животни. Много е трудно да говорим кое е езическо и кое е християнско. Това е българско народно християнство, това, което разправям, което е един много сложен диалог между цивилизационната сила на християнството и онова, което са древните български обреди и обичаи. От този диалог се пръгва едно невероятно културно чудо, което е именно народното, фолклорното християнство. Не изкривяват ли тези нови тълкования на древните? Фолклор не познава изкривяването.
Всеки разказ си е башка, всеки разказ си е за себе си. Но фолклорът не признава такива неща. Напротив, той е една огромна, невероятна пъзел система, в която всяко нещо може да намери своето място. Всеки разказ може да се включи към друг разказ и да стане един безкраен празник. На всички от големите ни празници и на много от малките си измисляме по нещо, което не трябва да се прави, не трябва да се мете или не трябва да се пере, да се чисти. Това прави ли ни мързелив народ или всички не трябва да го правят? Не, в никакъв случай не ни прави това мързелив народ. Просто в класическия фолклор дейността, работата е разделена по пол. Мъжете правят това, жените правят това. Ако вие се вчетете в обредния календар на българите, ще видите, че забраните са предимно за жените. Те не трябва да вършат, те не трябва да перат, те не трябва да метят. Защото зад този тип дейности се крият митологични представи. Представите на древния фолклорен човек са за подредено и неподредено, за космос и за хаос. Ако ти започнеш да метеш на този празничен ден, значи ти ще нарушиш космоса и ще направиш хаос от този космос. А когато направиш такъв хаос, най-често пада градушка, най-често има неплодородие по нивите, най-често се раждат лоши деца и така нататък и така нататък. А защо за жените са забраните по принцип, защото за да ги нарушава жената? Да, защото жената по принцип според представите на древните е в, така да се каже, отрицателна позиция. Тя е онази, която е сбъркала, която е ръфнала ябълката, която е забранения плод и след това, благодарение на това, дядо Господ ни прогонва. Прогонва дядо Адам и баба Ева на земята, а вие, дамите, сте, така да се каже, наследнички на баба Ева, както ние пък господата. И сме осъдени да нарушаваме космос. Да, но също така сте осъдени и да го сътворявате, защото вие сте избрани да превръщате онова, което съпругът ви носи във вашия дом, в култура. В онова е невероятно чудно нещо, което в крайна сметка ни прави българи. Значи ли обаче, че съвременната домакиня във всички случаи нарушава каноните, защото тя е на работа от понеделник до петък и съответно единственият ден, който може да изчисти, е празничният ден? В никакъв случай, но аз когато говоря, говоря за онези дребни земеделски времена, когато градът е така, по-различно нещо от селото и по-скоро е селски тип град, отколкото днес. Така че в никакъв случай не трябва да бъркаме тези много съществени разлики. Днешната стопанка, тя има безкрайно много задължения, за да си позволи и да не чисти. Но може да повика някога, за да и почисти. И не е нужно да си търси извинения, че не трябва днес да се чисти. Естествено. Но е хубаво извинение, няма лошо. Добре, има ли нещо, което не се прави на Гергьовден от домакините? Ами не се работи. Нищо не се. Но, не дай си Боже, в никакъв случай ще пламне нивата. Как, какво ще се пламне? Разбира се, грях е да се работи на светъл празник. Може ли да ми кажете в Страстната седмица, да речем ден по ден, какво не трябва да се прави или поне това, което се сещате? Ще ви кажа от Песи понеделник, значи от чисти понеделник, понеделника след сирното заговяване до Тодоровата неделя, цялата седмица е много опасна. Понеделник не се работи, защото е въртог в понеделник. Тоест, ако работиш в понеделник, ще те заболи главата. Доста опасно нещо. Но зад това заболяване на главата отново се крие митология. Тя е свързана с темата за играещия човек. Играещия човек на български означава луд. Че ще те заболи главата, в смисъл има опасност. Опасност да полудееш, именно. Срядата е също луда сряда. Въобще сряда и петък в фолклорния календар, в фолклорната седмица са едни опасни дни. Те са дни най-често посветени на Света Петка, една от любимите светици на българският народ. И Света Петка много обича пак жените. Разбира се, особено да не плетат, особено в петък, в никакъв случай, защото поверието твърди, че се ослепява. Разбира се, зад този разказ, така казан, се крие отново митология. Отново има обяснение защо. Фолклорът обяснява всичко онова, което забранява. Така че ние трябва да знаем безкрайно много тези забрани, за да можем да живеем. Но вие казахте... Къде ги пишеш? Как да ги научим?
Ами като ходите от село на село, като срещате добри стари хора, които помнят и знаят. Какви са обичаите, свързани с имения ден? Знам, че не трябва да не се кани, не, идва защото, се непоканен. Да, защото това е посещение в името на светеца, в името на този, който носи името на светеца. В стария обреден календар, всъщност името се дава по, когато се роди първо момче, се дава по мъжка линия, т.е. на дядото. По този начин се казва и се мисли, че дядото се вселява, така да се каже, разбира се, това е метафора, в новия Георги. Но той е същия онзи Георги на рода, който е стожер на този род. Така че именика непременно трябва да даде корбан, трябва да даде жертвопринасене и да чака, който му дойде на гости, да го почерпи.